Температурата е минус 10 градуса. Отивам за едно 25 км бягане по трасето на Лудогорски маратон. Това не е новото трасе 25 км, което включва голяма част от старата 21-ница, плюс добавка от 42-ката, която беше преди. Всичко, което ще правим днес, ще бъде съобразено с условията и ще разкажа за това как може да се прави безопасно, сравнително безопасно соло бягане при такива условия на такова трасе. Старт финала на Лудогорски маратон. Тръгвам от тук за 25 км обиколка по трасето. Айде! Една чашка вино, айде. Няма нищо, сланинка с топлиш. Ти къде бягаш изцяло извън пътята, или? Ето ме на кота 400 метра на морска височина. Студено е и вали от студ. Какво включва подготовката ми за това умерено екстремно бягане с дължина 25 км соло бягане при температура минус 10 градуса. Първо, важно нещо е да не съм гладен, когато тръгна. Да съм се хранил предишния ден, да не съм се изтощил предишния ден. Също да съм си направил закуска. В мен си нося провизии. Това е много важно. Нося си 2 барчета. Ето тези 2 барчета си ги нося. Другото, което нося, това е с салфетки и ключа за колата. Защото това е много важно да мога да се прибера. А салфетките са, защото съм установил, че ако не си нося салфетки, винаги ми се ходи туалетна. Нося ли салфетки, не ми се ходи туалетна. Много е важно човек да, ако ми се ходи туалетна, да отиде, защото иначе не мога да се бяга. И това може да забави скоростта в такова екстремно време и това да стигне дори до премръзване. Другото нещо, което си нося в джоба, който затова е такъв издут, е една ветровка. Взел съм я, макар че тук ще се изкача не повече от 200 метра от мястото, от което стартирах и няма да се промени климата, но температурата няма да се промени, вятъра драстично ще бъде същото, обаче ако се случи нещо непредвидено, да стъпя на криво, се травмирам, по някакъв начин се наложи да ходя или дори да спра да чакам помощ, сигурно ще ми трябва нещо да облека. Затова нося тази ветровка за всеки случай. Надявам се, че няма да ми трябва. Вода не си нося. При такава температура тя ще замръзне. Имам няколко чешми по трасето, така че ще пия вода от тях. Нося си телефона в задния джоб, няма да го вадя, с напълно заредена батерия, макар и да няма покритие навсекъде. Тук там има, на повечето места има. Знам къде има и къде няма. Общо взето мога да стигна до място, където има покритие, ако нещо се случи. Естествено, обувките, това са обувките, с които бягам днес. 3 обувки, нещо друго, много важно, облеклото. Тъй като през зимата е ловен сезон, тук е ловна зона, затова наблягам на колкото се може по-ярки дрехи и също тъмни, тъй като сега е бяло навсекъде, макар и в гората не е само бяло, така че само тъмни дрехи не са окей. Затова съм се облякал колкото се може по-ярко, да мога да се забелязвам отдалеч. Това тук е, където завикаме току-що, е място, където ще се намира първи пункт. От тук всички на 25 км вземат надясно, всички на 12 км наляво. Тук хващам вече черния път. Казах от Македама, тръгвам до черния път. Предпочитам да бягам извън коловозите, които може да има лед. Снегът не е дълбок. Така е добро за бягане. Не е лошо. Нещо важно за ръцете. Аз бягам с ето тези доста тънки ръкавици, които обаче ми топлят достатъчно. Причината е, че не са ми малки, има въздух между плътта и ръцете ми
Другото важно нещо е ръцете да не се сгъват, т.е. да не се бегат така и да се притискат кръвоносните съдове. Добре е да ръката поне прав ъгъл. Поне за зимата това нещо. Ето тук съм дядо Минева шима, както и очаквах. Тук има присъствие. Може би овци. Сега ще видим. Или офроуда ви. Сега ще ги посетим след малко. Имам да пия вода. Първо ще ги видим. Ще прескочим гръб. Ето тук това е шимичката. Това е шимичка. Има един голям недостатък. Шимичка много е ниско в коритото чучура и си пие трудно. Ето е трудна работа, не искам да си мокра ръцете въобще. Пиене от лицева опора, защото не искам да се мокра ръцете. Здравейте, момчета! Здрасти, приятел, едно от да правиш. Готи малко с Вилци! Малко, е така, лекичко, малко само за душа. Ако закъсаш някъде, кажи къде си да вземем после. Добре. Колко километра имаш днеска да? 25. Браво. Шефе, чакай, стой. Той е калории. Не, аз нямам месо, само рива. Живи здрав, бъди! Имайте живи, здрави! Хубав ден, чао! И умната! Умната, да, всички така. Айде, няколко думи за риска. Какво може да се обърка? Какъв е риска? Сега това трасе, аз го познавам много добре и това намалява много риска. Знам от всяка една точка, къде е най-близо мога да потърся помощ, да стигна до път с автомобили, до някое село или някаква точка, в която може да има хора, колкото и да са малко тук. Такива точки. Най-отдалечената изолирана точка, в която мога да бедствам, се намира на малко повече от 5 км от някаква помощ, село, път. И това пак не е малко, тъй като ако се наложи оттам да ходя, дори в добро здраве, това ще отнема 1 час. Ако обаче съм се нещо травмирал и тогава мога да отнеме 2, 3, 4 часа движение. Затова и си нося ветровка. Нося си 2 барчета на мен. Ми трябва едно барче за това бягане. Така съм предвидил, тъй като то е леко. Второто е резервно. Ето го другия проблем с това, че са минали животни. Разтопили снега, направили следи. Той е замръзнал и в момента е твърдо и неравно. Абе не е много студено. Преди малко се подписах снега без проблем, без нищо да замръзне апарата, нито материала. Гледам как животните са се движили по пътеките, които сме направили. 10 км продължаваме напред, както се казва в някои по-тъпи предавания. Какво се познава, дали се спускаме или се изкачваме? На изкачването ни е топло, на спускането ни е студено. Най-високата точка от трасето, около 490 метра надморска височина. Тук наблизо е най-високата точка въобще на разградските височини. Спускането към Миладиновци и бъдещата Дъбова гора. Използвам нагорнището, за да вхапна едното барче, другото ще остане в резерв. Естествено, доста е замръзнало, макар и в джоба ми. Минах средата, стават ми по-малко 12 км. Общо взето закъснях с приема на калории и го усещам много явно. Тук нагоре няма много сила да тичам. То си е стръмно. Обикновено си тичам тук. На дълги бягания в студено време си трябват повече калории. Хаби се много повече енергия. 15 км. Голямата поляна. Кълта около нея. Пъти с мотокал. Стават ми още 10 км. И ще работа.
И най-приятното е, че основно спускане само едно голямо нагорнище и няколко по-малки. Остана бе, батерията ли ти свърши? Какво се случи с бягането? Свършим батерията на камерата, която уж издържаше по спецификация 70 минути, реално по мои сметки 40 минути, днеска издържа по-малко 20 минути. Другото, което се случи, е, че на спускането след островче ми стана много студено. Бях си изял едно барче и трябваше да изям и резервното барче. Усетих, че ми свършват калориите заради студа и трасето и дългото трасе и скоростта на бягане. И се наложи да се облека и тази ветровка. Също, което беше също като резервен план, т.е. всичко почти, което бях взел като резерва, го използвах, облякох ветровката и изядох барчето и се постоплих. Даже след това на горнището ми стана доста топло. И като пристигнах на финала, изненада, беше станало топло, минус 9 градуса. Беше направо рай.